я нанаси. Кефиш са на ритъма, ми начинаш се. Дърпай стола, сядай, чувствай се като баси. Всеки ден събрам чи, горна лясковец, търнака. С митака, брат ме, в пайнера си макаме главата. Четвората бутилка, интересни са нещата. Дарин домак на някаква, имала проблем с бащата. Дъщерята снима порно и вири, но са чаровно. Докато ти мисли, че тя учи с Гошко за контролно. И ми става малко болно, че това е повод за гордост. И доста често пърка тая отврат грациозност. Знаеш някак да седнеш на нашата маса. Знаеш някак, не виждаш ли, че е тясно? Стой си прав, няма място. Опасно е, трябва опасно си. Сред хищници е ясно, следва нещо ужасно. Знаеш някак да седнеш на нашата маса. Знаеш някак, не виждаш ли, че е тясно? Стой си прав, няма място. Опасно е, трябва опасно си. Сред хищници е ясно, следва нещо ужасно. Виж, че се ебавам, само леко откачам те. Само тънко занасям те, само малко закачам те. Питат кинтите от деса, днес разбихме касата. Даша е с нагласата да ти свали гримасата. Царя на животните, баща ти съм у фаса. Съм фаса, кът ми загасне, тогава в странна фаза. Съм опъвам до припадък, не мога да стана смазан. Съм стомаха ти спазал, душата ти неприязан съм. Знаеш някак да седнеш на нашата маса. Знаеш някак, не виждаш ли, че е тясно? Стой си прав, няма място. Опасно е, трябва опасно си. Сред хищници е ясно, следва нещо ужасно. Знаеш някак да седнеш на нашата маса. Знаеш някак, не виждаш ли, че е тясно?